Животът е хубав, когато сме заедно. Празниците наближават и отново ще се съберем. Сготви вкусно празнично меню за цялото семейство. С много любов и с Делимано. Държа храната да е домашна, държа храната да е добре приготвена. То ми е също хоби готвенето. Определено много ми помага работа и съм много доволна, че си го закупих. Правя по няколко неща наведнъж. Все едно има още един мощник готвач в кухнята. Делимано кухненски робот Pro включва мощен мотор от 1400 вата и модерен дизайн. Купа 4 литра и половина от неръждаема стомана с предпазен капак и 3 приставки за разбъркване, разбиване и месене. Той сам меси, разбърква, разбива, мели, пасира, рендосва, настъргва. Аз само избирам продуктите, приставката и завъртам бутона. За Коледа ще приготвя традиционните български ястия. Задължително ще приготвя питка, която ще замеся червено кадифе торта, която също изисква доста месени. Е много приятна коледна, точно за сезона. Празниците ни събират заедно. Приготви вкусно празнично меню за цялото семейство. Аз определено вече не мога да меся без уреда Делимано. Първо, че разбива много по-добре от всеки един уред, който съм ползвала или меси до сега. Второ, не ми отнема никакво време. А ето я и празничната изненада. Поръчай кухненски робот Pro сега на нова, по-ниска цена. Възползвай се от празничното предложение. Вземи го и на изплащане, само за 24 лева и 79 стотинки на месец. Избери своя свят и поръчай. Получаваш и още онлайн книга с рецепти. Поръчай лесно на 02 80 843 83. Влез на Делимано.бг. Ела в магазините ни.